когато Бълджински тръгна да атакува, отстъпи и изстрел, и какъв гол сам. Какъв гол само, докато анализирахме повторението, 1-0 за Ботев. Наистина гол шедьовър. Минутата е 60-та, наистина гол шедьовър. Ето това липсваше в матча до тук. Липсваше нестандартно действие, липсваше изненада в предни позиции и тази изненада стана факт след страхотния изстрел от дистанция на футболиста с номер 10 Ван дер Виера. Още веднъж и още веднъж. Късното изпълнение на Борис Галчев и от тук с левия крак. Наистина не спасяем шут в горния десен ъгъл на вратата на Янко Георгиев. Майсторско изпълнение, не може да отречеш. Майсторско изпълнение, и говорихме за далечните удари.